Здравейте, партньори! В това видео ще разберете как да направите поръчка на продукти за доставки в държави в Европейския съюз или други държави, за които Център за обслужване 811 ви е потвърдил, че е възможно. За целта вие трябва да сте регистриран партньор. След като влезете във вашия личен кабинет, изберете предпочитания от вас език. В нашия случай това е български език. След това изберете меню "Нова поръчка". Пред вас се отварят две опции. Задължително изберете опцията "Самостоятелна доставка". Изберете Център за обслужване 811 от падащото меню. Ако, разбира се, не ви е избран по подразбиране, проверете вашите данни дали са правилно изписани, след което натиснете бутона "Напред". Първото, което трябва да направите в каталога с продуктите, е да изберете акцията, през която ще пазарувате. В конкретния случай ще използваме супер промоция 1+1. Избираме промоцията и преминаваме към самия каталог. Моля, обърнете внимание, че имаме два плъзгача. Единият плъзгач е за каталога, това, което движа в момента. Втория плъзгач е за основната страница. Избираме желания от нас продукт. Задължително избираме подаръка към него, като тук е важно да уточним, че работим само с плюсовете и минусите, които са на екрана. Не работим с клавиатурата. След като изберем желаните продукти, продължаваме с бутона "Напред". В количката виждаме отразената поръчка и точките, в които тя ще се начисли. Отново продължаваме с бутона "Напред". В следващата страница имате възможност да платите с част от вашия бонус и тук в меню "Коментар" е мястото, където вие трябва да попълните много точно и ясно държавата, града, до който ще се изпраща, пощенския код, точен адрес, телефон и име на получателя. След това преминавате към оформяне на поръчката. Вашата поръчка е оформена и преминавате към плащане. Избирате опция, чрез която да платите, и вашата поръчка е завършена. Това е относно всичко, което касае този тип поръчки. След като я заплатите, моля да заплатите вашата доставка за поръчката ви от бутона "Плати доставка" в нашия сайт vertera1111.com. Веднага след заплащането й, Център за обслужване 1111 ще я подготви за изпращане към вас. Отговори на вашите въпроси може да намерите в останалите видеа или да се обърнете към вашият наставник. Благодарим ви, че сте клиенти на Център за обслужване 1111.